Орачът и мечката. Един селянин орал нивата си. Изневиделица от гората излязла една мечка и се опътила към орача. Чичо, изръмжала тя. Искаш ли да орем заедно? Защо да не искам? Отвърнал селянинът. Разпрегнал единия вол и на негово място застанала мечката. После започнал да я боде с остена, за да върви по-бързо. Цял ден орали. Набраздили нивата. На другия ден баба Меца рекла: хайде пък сега да посеем жито. Да посеем, отвърнал орачът и докарал от житницата си един чувал зърно. Започнали да сеят. Селянинът пръскал житото, а мечката влачила. Преминала зимата, настанала пролетта, пекнало лятото. Орачът отишъл в гората, намерил съдружницата си в мечата дупка и викнал: бабо Мецо, нашата нива озря. Ела да си поделим житото, нали сме съдружници? И да, изскочила мечката и се навървила подире му. Като стигнали нивата, баба Меца се изправила. Разгледала правите жълти стръкове. Изкривените надолу натежали класове. Дълго се чудила какво да вземе и най-сетне отсякла: аз ще взема долното, а пък ти горното. Тъй да бъде. Зарадвал се селянинът и пожънал храната. Навървил житото на снопи, увършал го, отвял го и направил от зърното една малка купчина, а сламата накамарил на голяма купа. Малката купчинка е моя, а голямата купа за теб, рекал той на мечката и пренесъл зърното в житницата си. Баба Меца приближила до купата и захванала да рови сламата. Ровила и като намерила нито едно зърно, тежко въздъхнала: излъга ме ти, но другото лято аз ще взема горното, а пък ти долното. Тъй да бъде, няма да се караме, нали сме съдружници? Усмихнал се селянинът и се прибрал вкъщи. Дошла втората пролет. Орачът впрегнал мечката, изорял нивата и посадил картофи. Щом заесенило, баба Меца се развикала: горното е мое! И взела да скубе картофените стъбла. До едно ги изкубала. А орачът изровил картофите, прибрал ги в чувала и ги натоварил в колата си. Пак ме излага! Кипнала мечката. Изправила се на задните си крака, разперила големите си лапи и посегнала да сграби съдружника си. Ще го яде? Той се дръпнал оплашен. Тъпно в този миг измежду храстите подала на цунка една лисица. Мечката е съзряла и си рекла: защо да не изями лисицата? Няма да ми дойде много. Повикай лисицата при нас, заповядала тя на селянина. Селянинът се провикнал: комички, я ела насам. Не смея, отвърнала лисицата. Защо? Попитал селянинът. Защото ме е страх от мечката. Баба Меца застинала неподвижно и тихичко проговорила: кажи, че не съм мечка, а черен пън. Селянинът повторно се провикнал: ела, комички, той дето го виждаш не е мечка, а е черен пън. Щом като е пън, мушни го в чувала, казала лисицата. Мушни ме в чувала. Обадила се тихо баба Меца. Селянинът изтърсил картофите от единия чувал и наврял вътре мечката надолу с главата. Ха сега, добавила лисицата, завържи чувалчето с въжето. Вързах го, отвърнал селянинът. Ха сега вземи и секирата и бухни мечката по главата. Селянинът грабнал секирата и тупа-лупа набил мечката. След той поканил лисицата да се качи на колата, откарал я в село и я пуснал в курника да си избере най-тлъстата кокошчица за награда.